вчерашния ден отново ни донесе температурни рекорди и то в цели 7 града. В София дори температурата почти стигна 21 градуса. Тази сутрин температурите отново навсякъде са положителни, а тук в момента е 5 градуса. В района на Сандански и Разград е малко по-топло, 8 градуса. Днес отново през целия ден ще бъде слънчево и топло, но температурни рекорди са малко вероятни. Температурите обаче по-скоро отново ще бъдат типично пролетни, между 17 и 22 градуса. В източните райони също ще е слънчево, там ще духа слаб югозападен вятър. Днес чак към края на деня очакваме по-сериозни облаци, а през нощта в отделни райони е възможно да превали съвсем слаб дъжд. По Черноморието през деня също ще е слънчево, там облачността ще е разкъсана, по-значителна в следобедните часове, но валежи са малко вероятни. Ето ги и планините. Съветът ни, ако сте решили днес да ходите там, да го направите преди обяд, защото следобедните часове облаците ще са повече и не е изключено да превали. Ще духа умерен вятър от запад югозапад. Максималните температури по върховете ще бъдат между минус 1 и плюс 3 градуса. Тази нощ на места ще превали слаб дъжд, а температурите ще се понижат с 3 до 5 градуса, но утре в никакъв случай не можем да кажем, че денят ще е студен. Температурите, както виждате, отново ще бъдат необичайно високи за месец февруари. В петък денят ще е слънчев и с приятни температури. Още за времето очаквайте малко след 7.30. Сега останете с Анна Солова.